Ние учениците от първи ученически гвардейски отряд. Тридесет нови гвардейци положиха клетва и станаха част от редиците на първи ученически гвардейски отряд при езикова гимназия Христо Ботев в Кърджали. Те се заклеват да пазят достоинството и честта на униформата, която носят. Все пак национална гвардейска част е четвъртия символ на нашата държава след химна, герба и българския триколор. Така че е особено важно те да знаят какво обличат и да се кълнат в традиции, в отговорност и в предаване на поколението. Новите гвардейци се заклеха на знакова дата и на знаково място. На днешния 5 октомври, когато през 1912 година обявена Балканската война в залата на Регионалния исторически музей, посветена на приети за освободител на Кърджали генерал Васил Делов и още. На войните, които са водени за освобождението на района, на участниците в Балканската, Междусъюзническата, Първата и Втората световни войни. По някакъв начин всички ние сме техни наследници. Това са хора, които без да се притесняват за своя живот, са се обрекли на родината си. И си мисля, че една малка частица от вашата клетва е и клетва към нашата родина. Освен че положиха клетва, те се подписаха под клетвен лист за вярност към патрона на своето училище Христо Ботев.